Господа, започваме следващия епизод. Крадем Джанки, втора част. Това е приятел Краси, аз съм Филип Георгиев и сега ще берем. Започнахме вече, извинявайте, че не показахме от началото, но давай бери. Вижте. Джанка. Пак да го има птици, маде. Това пак, влез вътре, бе. Влез вътре, бе. Вътре, бе? Да, бе, човек. Гледай какво влияние има вътре. Ай, ша, макара. Давай. Да, муха. Аре, бе, бери. Влез ти вътре и колко клюви има само. Има ли, бе? Два на вратата, един на дървото, два на оградата. Там пък има Мартинчика. Излизам, шапано. Мартинчика. Аз съм с два джоба пълни, така че... Аз с един джоб. Аз съм Красимир, прякора Менеджи. Много е жена ти. Това е Филип, прякора ме Мадъра. Много е. Сега крадем Джанки втора част. В началото не стана, защото имаше проблем с камерата. Не тръгваше. Сяде. Кажи ги напред. Ох. Влез вътре, бе. Какво вътре, човек? Това е това. Сега като се претрепиш долу. И това ще е епизода, дами и господа. До виждане.